Здравейте, аз съм Sharrock X, мен е Baump и днес играме GTA 5 онлайн. Както виждате, нас са Warriors of Warriors и Ascent. Днес ще правим рандом неща и под рандом ще убиваме хора, например. Така, Асен е дошъл с неговия хеликоптер. Добре. И Warriors of Warriors се качи при нас. Значи предлагам сега да отидем да вземе още хеликоптери. А защо чак там? И на нашото летище има. Добре, ма защо не мога да маркирам по дяволите? Може? Оправи се. Абе. И така, дано Асен е видял, че сме маркирали, да не си кара на къде си иска без така, видя. Целно. Ето, можехме и на това тук летище да си вземе, но вече там тръгнахме. Този хеликоптер... Защо пазна, бе? Аз не съм Warriors of Warriors е пауза. Мисли, че Асен пазни, като гледам как караше, викам си разбиваме се край. Та сега само трябва да отидем до там, а това тук писта ли е? Не знам, човек. Тук по принцип има един такъв... Това, как се казваше, не знам. Стиля с това, дето е огромното като балон във въздуха, дето. Да, това как се нарича, не знам, ама сетих се за кое става дума. Ние сме се качвали на това с... хеликоптер. И с BMX. Да, това беше синглплеер, нали? С хеликоптера се качихме върху него и отгоре с BMX. И долу се разпрокахме. Добре, хубавата новина, че сега става светло. 4 часа, но виждам на картата, че има някакъв там с хеликоптер. Да не се налага да го гърмиме и него. О, някой с баунти. Явно го преследва. Сигурно го гонят, сега ние ще се включиме към гоненето, само да си взема хеликоптер. Моли се от първия път да има такъв военен хеликоптер. Какъв военен бе, да има нещо за стреляне? Да, ли такъв някакъв? Има като на Асен май. Май е същия. Не. Добре, обаче това също може да стреля. Фейл. Айде, какво си махаш парашут? И започваме. Тук може да скачи отзад. Това е като на GTA 4, там имаше такъв някакъв подобен хеликоптер. Защо се не слиза, бе? Давайте, излити. Какво чака той? Не знам, той да не иска да се качи при нас, ама така с двама хеликоптери да сме по-добре, мисля. Добре, сега видим къде отиде Баунти. Дай надясно. Баунтито къде отиде сега? Дай това надясно, бе. Те го биха май вече. Добре, дай това надясно, дай копчето надясно. Давай да задръж копчето надясно. Стрелкичката. Може да стреляш така. Вау! Какво е това, бе? Това не е за стреляне, бе, човек. Кой е? Това просто е така да се наблюдава. Добре, сега Асен, къде отиде? Че не виждам. Майчите, защо ме стреля, бе, човек? Кажи му да не ме стреля, бе. Не мога му кажа аз нищо. Да не се избиете помежду си само. Той да не си помисли, че ние ще се стреля, бе. Добре, на този хеликоптер няма ракети. Това какво е? В смисъл няма, виж. Ракети няма ли? Няма. Аз ще отида да взема и друг хеликоптер. Бе, това като че ти е... В момента как стреляш, Асен, точно това ще си помисли, че се стреляте. Сега ще виж как ще долети една ракета и пазаш. Давай, завивай. Много късно завиваш, човек. Писата свети се едно е лъскава някаква. Сега се призема като самолет. Да. Нямаш гуми май на този хеликоптер. Имам, бе, слепи си. Пак същи. Искаш някакъв път така промет да се парзаляме. Някаква парзалка да си направиме. Ама такава, нали, край. Не, добре. Някаква парзалка... Добре, предлагам да отиваме към града да ги избиваме там. Добре, давай, тръгвайте. Първо викам да натрупаме 5-6 звезди. Сега ще ги избият тия. Чули, бе? Предлагам да ни подгонят 5-6 звезди, пък тогава да тръгваме. То сигурно ще вземе хеликоптера. Какво правиш, ти не можеш да маркираш? Той вече го взе, само да ти кажа.
Ко правиш, бе? Нещо не можех да го издигна, не знам какво става. Добре, убихме Warriors of Warriors, така изписа. Ние не сме искали, нали, да го биеме. Давай, върни се да си вземеш хеликоптер веднага, че аз тебе ще взема. Добре, лошото, че нямам базука. Yes! О, най-хубавия се спална, да. Всяко зло за добро. Така. Това ми е един от любимите хеликоптери, даже най-любими, защото е... Добре, защо се ме по дяволите стреля? О, не разбите. Дай, бе, върни му го, бе. Абе, дай тука, бе. Абе, бе, какво е това? Давай, бийте се. Чакай, човек, аз... Нямаш оръжие, бе. Имам оръжие. Давай пешачката, внимавай. Добре, Асен тук ги разбила или... Другия ги разбила, не знам. Уби го той, бе. Уби го, какво го чакаш? Кой е това, бе? Имаш един, тук се разхождаше преди. И то Асен го май го свали. Не, бе, той беше пеша. Как ще го свали? Ай, качи се на хеликоптера. Този не е такъв. Добре, качи се самолета и ги гърми самолета. Как от самолет ще ги гърма, бе? Еми, катапултираш, имаш си такова, парашут и, нали, като катапултираш ти спускаш парашута. Асен каза, че искал другия да убие. Ракетата му е грешно насочена била. Добре, обаче... Някой продължава да ме стреля. Е този там. Ти можеш да стреляш? Не. Нали? Не можеш, нали? Не мога така, как да стрелям. Той е грозен хеликоптер, къде е? Тия хеликоптери са безполезни просто, те не служат за нищо. Този самолет дано Асен го взриви са. Абе, давай, кацай върху него, бе. Какво чакаш, кацай върху него, давай директно камикадзе, давай. За малко. Няма да е много хубаво да го преследваш, защото Асен все пак го гърми да не вземе да ни гръмне нас по случайност. О, най-накрая хеликоптера, който чакахме. Дано оцелем с него повече от 10 минути. Това сега е Асен ли... Така, ракетите. Той сега къде е нещастник? Да, ето го додолу. Гръмна ли го? Не, Ко правиш, бе? ми обръщам за да го гръмна. Превключи на бомби. Еми на ракети съм в момента. Не си. Давай де. Не. Сега какво стана? Не, Warriors of Warriors губи. Добре, защо така ми се бълна преди малко? Какво стана, бе? Защо там ти заби? Какво става, бе? Къде ти отиде мерника? Какво става, бе? Какво правиш? Не знам, този хеликоптер нещо поудява. Добре, Най-накрая една звездичка ни подгони. Къде отиде мерника? Защо ми се превключва от ракети на... Защото май има право и той другия, дето е до нас да превключва. Затова май. Да, отиде къде малко ги разчисти. Само гледай да не се гръмнеш до там някъде. Там има някакво пъти, давай. Това май е същия, дето го гръмна. Дано е с кола, за да може да се прицели това нещо. Я ще се опитам. Добре, човек, защо ми се сменя това? Виж го това копеле, качило се в влака. Опитай се да кацаш върху влака. Той Асен го уби, бе. Опитай се да кацаш върху влака. Аз ще кацана, обаче искам да се опитам да го взрива. Няма как да го взривиш. Не, знаеш какво, давай, тръгвай напред. Кацни някъде пред него и го взриви отпред. Давай. Да видим какво ще стане, дали той тебе ще те взриви. Не бе, не го стреля, бе. Отиди пред него, като си казах ти. Давай напред, давай. Това е като по филмите, Да, ма виса, давай, карай. Обръщаш и кацаш точно срещу него. Кацаш. Ето, ако каца, аз само се взрива така. Това Асен ти помогна. Не, това е другия. Сега направо ще го разбия, си казвам. Исках да направим двойно убийство, дали ще успеем да гръмнем. Давай, качвай се върху... Стига ми звъни, бе.
Давай, тъгвай, настигаш го, давай, вярвам. Чакай, Вярвам те, пиче! не, Настигаш не. го, давай, не се отказвай. Не се отказвай, има надежда. Гръмни го това там, не, това не е. добре, защо Warriors слезе тук? Дай си направите стъпенка и ще се качите и двамата. Тук не можеш от мантинелата, господи мили. Те тук за не може никъде да се качиш. Човек, базуката на кой ранг може да я купим или и сега можем? Не, сега не можем. Нима да не те сгази някой, че тук са откачени шофьори. Уоу. Не! Пази се! Не! Това е жена, тя може да ти откъсни глава и всичко и крак и... Ще е готино, ако можеш да си чупиш тавана. Видя ли как завик човек? Няма, че той е с хеликоптер. Какво так? Добре, сега и аз отивам да вземам хеликоптер и лошо му се пише. Ама заедно му се пише. А се носи ли с хеликоптера? Да, май. Е това въздуха кой е? Не знам, обаче... Се разпадна. Не е бил Асен. Асен най-много вече да не е с хеликоптер. Ето го тоя. Е, това не е ли той там? Асен знам. май го е взривил. Да не е някакво XP. Обаче някой продължава да ме стреля. Дали теб или някой друг. Да не би да иска да убият Warriors of Warriors, обаче той е при нас и... Така ни стрелят. Не, това просто е базик, нали? Да. Дай по-бързо. Ми така, толкова е бърза колата, човек. Ти мина много на... по най-дългия път мина. Може минеш през дерето още преди... Най-мизерният хеликоптер. Той няма нищо май. Има някаква боцка отпред, ама за кого служи. Може ли да стреля изобщо? Я. Прой да отрежеш краката на Уориса. Я стрелни. Не става, човек. Тогава се удари в него. Кацни в него или направо... Стига де! Добре, Асен къде? Защо не ни помага? Защо ни изостави? Добре, сега, ако не да взема самолет, човек, така мислим, че по-трудно ще ни убие той. Аз какво искам? Съм доволен да не го убиеш, ама искам да го взривиш. Добре, така взимам просто- самолет и направо се разбивам в него. Това искам от тебе. Само това искам. Това се зачита за твой кил. Добре, айде. Ако не ме взриви... В този най-грозният самолет тега... Кога пак ще стигнеш с него? Той даже врата няма. Има бе. ОМГ. И как се забра в това нещо? Добре, този човек може ли да се качи? Това е като... Ако се качи... Опа! Аз какво ти казах, че изобщо може да не излетиме. Той нещо се забави с качването и... Така. В смисъл аз вече бях дал да излитаме, обаче докато набере. Не, този хеликоптер пък не е такъв. Някой идва с кола. Кой е това? Какво е това? Как отбръсна така на карта? Какво е това? Виж кой е това, да? Виж кой е с колата. Убий го, той е мършляците. Слизай, бе! Кучки! Връщи се! Прави камикадзе, давай! Как се наричаше това, дето го учихме, бе? Кой бе, човек? По психологията, простотията, сатири деца камикадзата, как се наричаха? Абе! Не знам, чекай малко. Как бяха, господи, беше яко смешно, яко. Не мога да се сетя как се наричаха. Джафа, не. Оф. Да се изтървявам. Давай. И дами и господа, кацаме. Пълен фейл, даже и да се взривим не можем, много ни е железен хеликоптера. От толкова късмет даже не можеш да се самоубием успешно. Тръгваш да се самоубиваш и паднеш върху батут. Давай. Ко правим, не може да се самоубиеме. Нали значи почва да отказва леко по леко. Губим мощност, губим мощност. What the fuck? Диви майко, Лили майко. Айде бе, кучки мръсни, умирайте. Виж го къде седи, бе. Не бе, това се бе! Не бе,
къде си правиш? Айде, починахме. Аллах, няма какво, самоубиваме се. Добре, това е всичко този клип, надявам се да сте се забавлявали, ако е така, моля ви харесате клипа, съдите по един коментар. И може да се абонирате за нашия канал, за тези, които не знаят, имаме и друг канал, където всеки ден качваме на Random Gameplay, линк към него е в описанието и бъдете чак с нас и в следващия клип. Чао!